Селен. Така. Охо! Паднал си. Тъмно ли се вижда? Горе-долу се вижда. Така. Сузи, една баба да те взема. Да, има светкавица, но това си му трябва светлина. Защо? Така. Виж, Радинка, виж мама. Къде е мама? Ради! Я погледни мама. Дай. Мама! Ела. Охо! Виж какво Гледай, ще гледай. дам. Виж какво ще дам. Селека, ела тука. Ела да има и тебе на клипчето. Така. Гледай какво прави Радинка. Виж сега как ще я сложим на кака на ръчичка. Дай. Там се ли? Ето виж. Това ще купи и за тебе. Това е за мен. Това е за тебе. Тя Радинка види, че ще купи. Ще купа за Радинка и за кака, Ели. Тя това е за тебе. Това е гривничка ли? Гривничка. Да, виж каква е хубавичка. Чакай. Има картинки навсякъде. Това се казват иконки. Айде. Като в църквата, мама. Не, искам да ти покажа. Кинг-Конг съм го залепила. Искам да покажа Добре, Кинг-Конг. ама там не се виждаш сега. Ела тук на леглото. Ела тук да ни покажеш. Ето тук, ела, тук. Тук. Така, покажи ни. Бабо, сми. Селенка е тук, що не ме чу? Вижда се спокойно. Гърба и се вижда. Тук ще да е лицето. Бабо, Селенка, ей така, тук застани до дядо. тук ела. Ма Сузи, така не виждаме снимчиците. Така. И аз сега ми обясни какво е. Де го Кинг-Конг. Кинг-Конг. Къде е? Голямата маймуна. Чакай. Кинг-Конг къде е? Ще го намерим, бабо. Виж, тук има крава. Това какво е? Това е вол. Вол, виждам аз. Чакай сега ще видим, бабо. Да. Не това! Крокодил? Аз тази пратих на конкурс. Крокодил е, бабо. На Памперс. Виж един шумливец. Бебешки маратон. Да, бабо. Ма това в Фейсбук. Дай ти видиш какъв звяр. И виж. Това ли какъв звяр? Летяща лисица, бабо. Абе, пипа и мъничка. Вчера без да исках от твоя профил харесах страницата. Влез от твоя профил. Това се скъли. Не, това не е змия, това е едно такова като червей. Не се скъли. Слепок бе, такова. Слепок пише. Слепок ли? Да. Така ли пише? Да. Слепо. Мен прилича на... Виж, конче. Не, че. Да, ма още не е одобрена снимка. Тигров паяк. Паяк? Тигров паяк. Тя виж баба каква. Тук видях кон. Бабче, виж каква е голяма. Катеричка. Кате. Я рибица. Тук, я като имате една кобра. Виж, Кобра, мали каква е? Кобра. това се скъли. Черна мамба. Черна мамба, бабо е така. Черна мама стиска. Това е много отровна Съска, змия. да. Да, това се иска. Черната Да. мама. Съска, да. Какво е това? Хипопотам. Хипопотам. Ами ако дойде тук, какво ще стане? Ето го. Ами ако си иде пак там? Бабо, ето е голямата горила. Хипопопак. Да, Кинг-Конг. Да. Това ли е Кинг-Конг? Да, много са маймуни. Ние гледахме филма за Кинг Конг и тя много се впечатли. Шимпанзе. И аз гледах малко от него, защото съм гледал малко. Виж това, съм го налепила. Ама виж